Здравейте хора! Днешният кратък урок ще ви покаже как да прехвърлите писмата си от АБВ в Gmail. Отворете Gmail акаунта си и кликнете на зъбното колело горе в дясно. Изберете Settings. Оттам изберете таба Account and Import. Добавете вашия имейл от тук. Напишете пълният адрес. Последвам, разбира се, от маймунскула abv.bg. Може да ползвате и други имейли, които имате. В това поле напишете вашата парола. За поп сервер оставете тези данни, които съм въвел тук. Задължително сложете и отметка тук, тъй като така ще гарантирате копия от писмата ви да остава в почтата в АБВ. Иначе може да се чудите къде ви изчезват писмата от АБВ, защото ще бъдат достъпни само единствено от Gmail. Тук може да поставите отметка, за да може да различавате кои писма откъде са дошли. Добавете акаунта. Изчакайте известно време. И ето вече сме готови. От тук нататък следва един процес на прехвърляне на вашата поща, който може да отнеме доста време. Так всички ваши писма ще бъдат прехвърлени във вашия Gmail. Ще получават и лейбъл, така че лесно ще се ориентирате кое писмо откъде е дошло. Адиос хора и до следващия път!